Добро утро с Посветил нас в 9 сутринта. 2042 нови случаи на заразени и много повече излекувани. 3218 отчита единният информационен портал днес. Направените PCR тестове през последните 24 часа са повече от 6800, което означава, че близо 30% от тях са положителни. Най-много случаи са регистрирани в областите София, Варна и Бургас. В болница остават 6900 пациенти. 567 от тях са в тежко състояние. Починалите за деня са 143 души. Действащите противоепидемични мерки работят и дават възможност на здравната система да си поема дъх. В това беше категоричен директорът на Пирогов Асен Балтов. Въпреки това, през последните 3 седмици в спешната болница ежедневно се преглеждат по 300 COVID пациента, което показва, че натискът върху системата не е намалял. Професор Балтов заяви, че тази година празниците няма да са в познатия ни формат, но светът няма да свърши, ако ги прекараме само в компанията на най-близките си хора. Целта в началото на януари да имаме максимален брой здрави българи, които да се вакцинират. Според него, причината за сравнително ниския процент хора, които са заявили желание да го направят, се крие в силните антиваксърски движения. Ние изчакваме регулацията на ЕМА, т.е. на Европейската агенция по лекарства, и през това време доста антиваксърски движения набират скорост, защото те знаят, че ние нямаме право да говорим за ваксината преди да излязва одобрението от ЕМА. В момента, в който ЕМА одобри ваксината, ще видите как трендът ще се промени и много хора ще разберат, че тази ваксина е безопасна, може да се разчита на нея и ние силно се надяваме, че процента на желаещите ще се увеличи. Още повече, че ще има и сериозна информационна кампания. Облекчение за пациентите. Издаването на електронни рецепти у нас стартира официално от нас. То трябва да намали административната тежест в работата на лекарите и да редуцира възможността за грешки при фармацевтите. До края на месец май 2021 паралелно с електронните рецепти ще се издават и хартиени. Причината – не всички лекари и фармацевти разполагат с необходимия софтуер. Пациентите, получили електронна рецепта, ще се идентифицират в аптеките с ЕГН. Те ще имат достъп до списъка с предписаните им медикаменти в персонално електронно досие. Освен рецепти, личните лекари вече могат да издават и електронни направления за изследвания и прегледи. Депутатите разглеждат предложението на управляващите за въвеждането на фигурата на прокурор, който да разследва главния прокурор. Промените в НПК и Закона за съдебната власт, внесени от ГЕРБ и Обединените патриоти, предвиждат по предложение на не по-малко от 6 членове на прокурорската колегия. Пленумът на ВСС с обикновено мнозинство да избира прокурор, който да разследва ръководителя на държавното обвинение. Кандидатите за поста трябва да имат не по-малко от 12 години юридически стаж, много добра атестационна оценка и липса на дисциплинарни наказания през последните 5 години. Управляващите мотивираха предложението с препоръките на Европейската и Венецианската комисия. ВСП се обяви срещу него. Отрицателно е и становището на прокуратурата. Гърция намалява карантината за граждани, пристигащи в страната, от 10 на 3 дни. Мярката ще остане в сила до 7 януари. Запазва се изискването за представяне на отрицателен PCR тест, направен до 72 часа преди пътуването, както и за негативен бърз тест при влизане в страната. Мерките не се отнасят за водачите на товарни камиони. Опитите за ограничаване на разпространението на коронавируса продължават. Няколко европейски държави затягат карантинните мерки. В Чехия влиза в сила вечерен час. От днес са затворени всички заведения. В Литва започва изграждането на 250 контролно-пропускателни пункта по пътищата в страната, чиято цел е да ограничи пътуването по време на коледно-новогодишните празници. Португалия наложи строги забрани за празничния 31 декември и 1 януари. От 28 декември Полша влиза в 3-седмична строга карантина. В Белгия и Швейцария ще направят оценка на досегашните ограничителни мерки. След Германия и Австрия обяви готовност за начало на вакцинацията на 27 декември. В глобален мащаб болните от COVID-19 наближават 75 милиона души. Експертен панел препоръчва на Американската агенция по храните и лекарствата да даде зелена светлина на ваксината на компанията Moderna.
Очаква се агенцията да разреши използването на препарата следващата седмица. Това е втората ваксина след тази на Pfizer-BioNTech, която ще се използва в САЩ. Одобрението на експертния съвет дойде в деня, в който Съединените щати, най-засегнатата държава в света от коронавируса, регистрираха рекорден брой смъртни случаи – 3580. За 19-ти пореден ден расте и броят на хоспитализираните. За днес е планирана вакцинация на вице-президента на САЩ Майк Пенс, а избраният за държавен глава Джо Байден е дал отрицателна проба за COVID-19, след като негов бъдещ съветник се разболял. Междувременно Европейската агенция по лекарствата ще вземе решение за одобряване на ваксината на Модерна на 6 януари. Поредната историческа номинация в екипа на избрания за президент на САЩ Джо Байден. За министър на вътрешните работи ще бъде посочена Деб Халанд. Тя е представител на коренното население на страната и е член на долната камера на Конгреса на щата Нью-Мексико. Ако кандидатурата й бъде одобрена, ще стане първата дама с такъв произход начало на ведомството. А голяма част от задълженията й ще бъдат свързани с проблемите на племената. Тя ще отговаря за 500 милиона акра федерална земя, 62 национални парка и ще работи с около 2 милиона души коренно население от официално признатите 574 племена. В изказване за New York Times Халанд казва, че за нея ще бъде чест да е част от екипа на Байден Харис и да възстанови отношенията с племенните групи, разрушени от администрацията на Тръмп. Още проверена актуална информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Вижте сега прогнозата за времето с Владимир Ковачев.